Приятели, преди 150 години Васил Левски е показал пътя. Той не е чакал спасител, не е бил в ролята на жертва. Той е казал, че само ние, задружни, заедно, можем да променим България. България може да бъде една просперираща европейска държава. България може да има справедливо правосъдие. България може да има здравеопазване, което ни лекува. България може да има образование, което учи децата ни, прави ги можещи и знаещи. България може да има пътища. България може да бъде мястото, от което всички да се гордеем. В ръцете си държа книгата на каузите. Първите страници са на Продължаваме промяната и Демократична България заедно. Нашия манифест, как България може да се промени. Но тази книга има много страници, които в следващия месец ще ги попълним. Вече 50 граждански организации казаха, няма да се делим. Заставаме рамо до рамо. Времето, когато трябваше да изчакаме някой друг да свърши работата или ние да се фокусираме върху нашата специфична кауза свърши, защото осъзнаваме, че без справедливост, без работеща съдебна система, без спиране на изтичане на нашите средства в нечии джобове, нито една от тези каузи няма да се сбъдне. Без начало на наказателно производство, без адекватно разследване, без осъдителни присъди, справедливост няма. А без справедливост ние се страхуваме, че дома ни може да бъде обран и да няма последици, виновните да не бъдат наказани. Бизнесът се страхува, че може да бъде откраднат, обран, ракетиран и да няма последици. Това е задача, която ние знаем как и можем да решим. Това, което пише на сградата на Народното събрание, е изключително важно. Съединението прави силата. И ние направихме всичко необходимо да съединиме реформаторските сили у нас, за да може да спечелим на 2 април и да променим България. Благодаря ви и победа! Следващите 40 дни са изключително важни за България и аз съм убеден, че резултата ще изненада много нашите опоненти. Не за друго, а защото вече е ясно кой къде стои от двете страни на барикадата. Тези, които искаме наистина просперираща България, където всички могат да успеят заради качествата си, и от другата страна са тези, които искат да продължават връзкарския начин на развитие на държавата. Няма правова и свободна държава, ако няма усещане за справедливост. Няма демокрация, ако има бухалки, които отнемат гласа на свободните хора. И точно това е нашата битка. И мислим, че тя влиза в решителен момент. Истински овластените общности са сърцевината на едно силно общество. Силното общество е когато щастието, емпатията, психологическото благополучие заместят агресията, апатията, потиснатото мислене. И има как. Време е. Благодаря ви. Често се случва да не харесваме разкопаните улици или неравния тротуар. Мърморим за пълните кофи с буклук или липсващото осветление по улиците вечер. Критикуваме в социалните мрежи и псуваме държавата. Но какво от това? Има ли ресурс у нас, в България, в нашия град, да дочакаме Хан Крум, който да се справи с убийствата, да задуши корупцията, да пребори престъпността и да спре наркотиците по улиците? Има надежда. Убеден съм и вярвам. Има как. Гражданското общество е огромна сила, но то не може да решава само дългосрочно проблеми, а трябва адекватно законодателство, което да бъде прилагано по честен и справедлив начин. Истината е, че на тези избори става дума само за едно. И на предишните избори, и на следващите избори ще става дума за това, за ултимативната битка между доброто и злото. Доброто и злото не са били обаче толкова добре разграничени. Страните са пределно ясни. Ясно е кой иска съдебна реформа и кой я спира. Единственият въпрос, който стои пред нас, има ли достатъчно хора, които да подкрепят тази битка? Според мен да, аз вярвам, че да. Няма силна държава без силни региони, няма богата държава без богати региони. Има как да обърнем внимание на природата, има как да защитим горите, има как да защитим Черноморието от унищожение и от презастрояване. Има как да обърнем внимание наистина на регионите. На есен предстоят местните избори, преди това са националните. Подкрепяме тази коалиция, защото смятаме, че това е начин, по който трябва да се работи заедно, защото смятаме, че има как да се случат нещата, защото смятаме, че сме показали какви са инструментите. А те са екип, план и знания.
Вярвам, че заедно можем да постигнем всички тези мечти и да се гордеем с града ни и с държавата ни. Предстоят много битки, и национални, и местни. Само заедно ще успеем да ги спечелим. Има как. Как ще постигнем всички тези цели, които стоят пред нас? Две думи. 1 милион! Но не 1 милион в чекмеджето на Буда, не 1 милион в басейна на къщата в Барселона, а 1 милион гласа за нашите цели. От нас зависи как ще си подредим държавата. От нас зависи какви хора ще ни управляват. От нас зависи дали ще позволим магистрала Хемус да е 21 см вместо 27. От нас зависи дали Пловдивския панаир ще остане панаир или ще стане квартал. Не зависи от политиците, зависи от гражданите. Няма да казвам колко пъти са ни обяснявали, че това, което сме се хванали да правим, е безнадежно. И ми видя се, че всичко е възможно. Видя се, че 2021 година събрахме почти 20% повече данъци в хазната, без да се вдигат данъчните ставки. Ако всички хора им пречим да ни казват, че няма как България да бъде нормална европейска държава, ще вземем не само 120, ще вземем 200 гласа.